Да, а, наистина много е важно средата, в която израства детето. Средата трябва да бъде спокойна, приветлива. Детето трябва да има подредено място и всичко трябва да бъде като под конец, защото децата обичат реда и хаоса и безпорядъка ги кара да не се чувстват добре наистина. Много е важно също така спокойната обстановка, докато детето си играе, може спокойно да се пусне музика, която успокоява. Аз в центъра пускам на децата Моцарт, пускам Чайковски, понякога дори им разрешавам да гледат балета Лебедово езеро. И то сцената, където умиращия лебед. Действително, децата се възхищават и много се радват, а преди много години, благодарение на тази моя практика, едно момиченце завърши хореографското училище. Действително, опитвам се, когато работя с децата, да видя тяхния талант, тяхната дарба и да мога да предам на родителя след това какво прави впечатление в развитието на неговото детенце и съответно го насочвам към това, което трябва да учи. Когато едно дете изключително много рисува, разбира се, че трябва да наблегне на рисуването. Когато детето много се играе с конструктори, защото има и такива деца, също е много полезно да завърши след това и нещо, което е свързано с конструкторството. Изобщо има деца, които много обичат да пеят. Има деца, които обичат много да разказват какво е било в тях, как са се случили нещата. Родителя е много важно да не държи телефона в ръцете си, когато е с детенцето. Просто нека то да вижда, че той не е зависим от екрана и детето също така няма да има желание да държи постоянно телефона в ръцете. Да, това е един много голям проблем и аз затова постоянно говоря за тази екранна или дигитална зависимост, защото на това нещо не се обръща внимание, а би трябвало. Какво е важно за родителите да знаят за децата, които са с синдром на дефицит на внимание? На първо място трябва да се ограничат наистина екраните, да се четат повече книжки, да се работи повече с книги, които са с образователна тематика, да се четат приказки и то от най-ранна възраст. Когато детето е в ранната си възраст и се научи да слуша приказки, то ще заобича приказките и след време ще заобича и да чете книги. Според мен насилието е проблем, който започва още преди да се роди детето. Ако самите родители са живяли в агресивна среда и не са успявали да се пречистят от отрицателните състояния по някакъв начин, естествено майката ще пренесе тези енергии и на плода. Ако бащата също е агресивен, той ще предаде тази енергия и на детето. Особено когато вече се роди детенцето, средата трябва да бъде много чиста и ментално, и емоционално, и физически. Много е важно родителят да бъде готов да стане родител. Наистина, да знае, че когато си родител, ти вече трябва да се откажеш
и от безкрайните запивания, примерно с приятели, от безкрайните гледания на телевизия и на определени филми, безкрайното слушане, примерно на телевизия Планета, защото всичко оказва влияние, безкрайното говорене по телефона, безкрайното играене на игрите. Когато човек става вече родител, той трябва наистина да бъде много наясно, че започва да живее за доброто възпитание на детето, защото ни трябват осъзнати млади хора, необременени с различни пороци, които, за съжаление, ние възрастните много добре демонстрираме. Искам да кажа, че когато детето от малко се научи да се моли, той има изключително мощна защита. Майчината молитва има невероятна сила. Невероятна. Опитайте, научете детенцето да постави ръчичките по този начин и да каже: Господи, моля те, помогни ми. На мен, на мама, на тати. Дай ни здраве, радост и щастие. Това е. Или вечерно време: Господи, моля те, дай ми здрав сън. Пази мен, мама и тати. И всички хора. Това е. Нищо не се иска кой знае какво. Молитвата има невероятна сила.